Аз веднага съм сигнализирал централното ръководство в лицето на... Дайте конкретен пример. За кадрови назначения ви говоря. Например, какво? За назначението на областния директор на полицията. Не съм бил съгласен с това назначение. Защо? И подробно нещата съм ги описал в жалбата си до господин Цветанов. Добре, ние не сме господин Цветанов и не може да прочетем тази жалба. Значи там конкретно съм сигнализирал, че в времето, когато съм бил служител на МВР и след това съм получавал сигнали за негови контакти с хора с криминално проявени лица. На сегашния шеф на областната дирекция на полицията. Така. Не съм бил съгласен с това нещо и съм сигнализирал министър Цветанов. И той нищо не е направил. Значи беше извършена проверка, но тая проверка беше опорочена. Значи по тая проверка се беше активизирала цялата държавна машина, както аз да бъда смачкан, така и хората, които съм посочил за свидетели. Лично от София се изнеси приятела на господин Цветанов, Тошко Тодоров, да участва в манипулацията на свидетелите. Да ви кажа, дори не знае кой е Киро Шаранов. Аз зная... Не мога да ви кажа. Аз зная следното. През април Кирил Костов е изпратил мейл открития мейл на прокуратурата за подаване на сигнали. Както всеки ден, този мейл ми е докладван. Прочел съм го, на другия ден е изпратен на специализираното звено антикорупция. Започната е проверка лично от прокурор и когато ДАНС ни сигнализира, тази проверка вече беше почти към края си. Казано по друг начин, на жалбата е отреагирано. А какво е било 2006 година, не към мен този въпрос. В смисъл не мога аз да ви отговоря, защото нямам и грам понятие за това. Дори не познавам свидетеля по простата причина, че за мен той е сигналоподател. Установихме, че такъв човек съществува, той свидетелства, веднага даде обяснение пред... На 18 април 2017 година до мен е постъпил сигнал от гражданин. В сигнала се е посочено името на гражданина, посочен на неговия адрес и следва описание на факти, които общо взето ние отъждествяваме и самия гражданин като престъпна дейност, която е осъществена на територията на град Добрич от лицето Живко Иванов Мартинов, народен представител от Добрички избирателен район. При извършената проверка се оказва, че гражданинът, казвам го така, тъй като в много от случаите подобни сигнали са или анонимни, или подателите им не съществуват, просто са изписани лица, които не съществуват, но при извършената проверка се оказва, че лицето съществува, лицето застава зад своите думи, той е бивш служител на МВР и по повод службата му са били известни много факти и обстоятелства, в резултат на което започва проверка. Така че получения на 18 сигнал април е изпратен на 19 април на Софийска градска прокуратура и оттам насетне проверката е осъществявана лично от прокурор от Софийска градска прокуратура. Само прокурор е снемал обяснения, само прокурор е изисквал и приобщавал документи към материалите на проверката. Междувременно на 17 юли независимо от всичко това, което прокуратурата паралелно прави, считано от 18 април, до министър-председателя постъпва справка от Държавна агенция Национална сигурност. Справката е озаглавена така: придобити данни за вероятни злоупотреби, извършени от народен представител. Видно от самата справка, веднага след запознаването й, министър-председателят е изпратил справката на главния прокурор с резолюция незабавно да се докладва на главния прокурор. Справката е приложена към материалите по проверката. Според мен причината да бъде докладвана от председателя на ДАНС на министър-председателя е факта, че в няколко от случаите народният представител е ползвал изключително активно името на премиера. Друг е въпросът при какви обстоятелства е това, но след малко за тези обстоятелства. На 19 юли наблюдаващия прокурор отправя предложение до мене за снемане на имунитета на народния представител. В резултат на което днес в 12 часа, мисля, че в Народното събрание е входирано искане за снемане на имунитета на народния представител Живко Мартинов, народен представител от политическа партия ГЕРБ. Всъщност Мартинов е народен представител в това 44-то Народно събрание, бил е народен представител и в 43-то Народно събрание. Фактите, които ще ви представя, ще бъдат в
по-сбит, ако мога така да се изразя, вид, няма да бъдат споменавани имената на пострадалите свидетели по простата причина, че цялата преписка до настоящия момент е на фаза приключила проверка с извод за наличие на престъпления. Ако Народното събрание даде разрешение или ако народният представител се откаже само от имунитета си, едва тогава ще пристъпим към образуване на досъдебно производство и, разбира се, интензивни разпити в рамките на няколко дни на всички лица, които са били до момента разпитани в хода на проверката. За съжаление, такъв е българския наказателен процес. Всичко това трябва да бъде повторено. А и ние нямаме право да образуваме досъдебно производство до момента, до който няма снет имунитет. Какво е установено? На първо място, за периода от 2012 година до настоящия момент върху търговец, лице, което се занимава по занятие, регистрирано по надлежния ред, с търговска дейност от град Добрич, е бил упражняван на няколко пъти, като имам предвид на няколко пъти, имам предвид 6 до 7 отделни случая натиск с цел предоставяне на определени облаги. Натискът е бил упражняван според показанията на лицето, които се потвърждават и от показанията на други лица, лично от народния представител Живко Мартинов. Натискът е бил упражняван, като търговецът е бил предупреден, че е бил включен в списък на лица, които така или иначе трябва да подпомагат политическата дейност и че ако не я подпомагат, т.е. ако не направят всичко това, което се изисква от тях, а след малко ще разберете какво се изисква от тях, ще понесат ред неблагоприятни последици, които основно ще са свързани с упражняване на правомощия на държавни органи, данъчни органи, Българска агенция по безопасност на храните, полиция и прочие върху техния бизнес. Използвана е директно думата, ще ти бъде смачкан бизнес. И така, в 4 случая Живко Мартинов е поискал от въпросния търговец, който е собственик на магазин, на месопреработвателен цех и на още други търговски дейности, които осъществява, да му бъде предаден по 1 тон сюджук. Общо 4000 кг сюджук, 60 кг телешка пастарма и филе елена. Колкото и смехотворно да звучи това, въпросният сюджук, предоставен на 4 пъти по 1 тон, е на обща стойност 45 000 лева. Доколкото е видно от материалите по проверката, е изготвен по специална рецепта, която включва и еленско месо, и по думите на народния представител е предназначен лично за министър-председателя. Всички 4 тона са били представени на Живко Мартинов като предназначени за министър-председателя и извозени са били с бус от шофьор на народния представител до помещение, където самия народен представител е организирал сушенето на сюджука. Проверката е показала, че дори един сюджук не е достигнал до министър-председателя. Но 4 тона сюджук, до тук имам предвид, 60 кг телешка пастърма и мисля, че филе елена. Да, отказвам се от имунитета си. Доброволно се отказвам от имунитета си, да. А защо ви поискат да? Има група хора, които от няколко месеца пишат жалби срещу мене. Това са от левия спектър, понеже губят 11 години в Добрич и имат към мен така един неприязан и това е в основата. Част от тия хора са, които ме клеветят, имам заведени дела с кантората на Менко Менков, работя срещу тях. Друга част от тях сме дължат наеми, защото съм 28 години в частния бизнес, неразплатени наеми. Дори фирмите са продадени на неравностойни хора в неравностойно положение на роми.
Продадохте ли 4 тона суджук като рекет на бившия депутат Живко Мартинов, главният обвиняем по Суджук Гейт? Да, дал съм ги. Как ги давахте? И не наведнъж, на няколко пъти. Идваше, изнудваше, и трябваше да даваме. Виждахте ли се с него? Къде се виждахте и как ви искаше точно суджук? Идва и в цеха, и в офиса, и по телефона е звънял. Защо точно от вас е искал? Аз произвеждах и познаваше мен по-близко от другите, най-вероятно. Имахте ли близки отношения? Близки отношения, бяхме добри познати, да кажем, преди да стане депутат. После той се промени и почна да се държи по друг начин. Няма как някой да даде нещо, което го няма. Първото, което е. Така че това са, като количество са много голямо, няма така фирма в Добрич, която да произведе такова количество и да бъде дадено. Единственият завод, който функционира с по-голям обем. Цехът, в който правихте този суджук, работеше ли през цялото това време? Работеше, да. Аз гледах интервюто му и той казваше, че не е работил, че било 2 месеца. Това са абсолютни лъжи. Имахте ли вие документи, които да покажат, че сте наели Имаме този цех за документи. тези повече от 2 години? Имаме документи, че сме го взели за повече от 2 години, имаме документи и за суровините, които сме купували. Но сега няма как да ги представя тук, защото Къде са тези са документи? представени на надлежните органи, които водят разследването. Имахте ли капацитет да произвеждате такова голямо количество суджук? И имахме капацитет да произвеждаме много повече. И този завод не съм го създал аз. Той го е имал и много години преди мен и е произвеждал много повече. Не 1 тон, не 500 кг, е произвеждал по 5, по 10 тона на ден. Вие по колко произвеждахте на ден в периода, в който сте наели този цех за